това най-лудия клип, само за 1000 абоната, само заради вас го правя това нещо. Значи, днеска реших, нали, по принцип на това място мият колите. Днеска реших мене да ма мият. Взех при себе си това нещо, нали, по време на шампуана, трябва да придясвам яко. Взех си халат да бъда за готовност, когато се изплахна, да не ми е студено. Хора, пожелайте ми да ми е топло, защото трепера. А, между другото е 20 градуса, 10:30 вечерта. Представяте се ли за какво става въпрос? Сега, приятели, време е да се събличаме. Готови сме. Але, майко, започва. Haydi dansa, kalır beni dansa, sonra dansa, kalır sana dansa. Tut elimden oyna, ben hazırım burada. Haydi dansa, kalır beni dansa. Приятели, аз иска да затварям клипа, трябва да си да ти вземам само това. Спирай, спирай. Аз си ми гори очите. Е, сега е. Дай ми кърпа, кърпа има там. Май е даже на снимато е, че приятели. Аз мисля, че това стана най-големия клип на света. С момента е 10 часа вечерта, хора. Смятайте за какво става, просто целия съм мока. Малията 1000 абоната, това нещо го направих, не го очаквах. Много дата не беше толкова много студена, но пак е студена, бе, човек, за кого говорим, смятай, за кого става въпрос. Колите минават, майко, гледат на тъкате и смятай колко сме луди. Моля ви са, приятели, абонирайте се, искам само абонати, само абонати, как беше? А, не те го казвам. Абонирайте се, само да се абонирате, друго нищо не искам. Харесвайте и чао.